така. Пускате сам с вратовръзка на врата. Слагай бързо униформата и дай някои работи да ти обяснят. Търговска гимназия, тук е така. Пускате сам с вратовръзка на врата. Слагай бързо униформата и дай някои работи да ти обясня. Умри! Но баланс сътвори тези думи всеки ден стоят пред моите очи. Когато карам счетоводство, майче беше в 3-3. Здраво оправям всичките пари, това с гремаш и актив, пасиви аналитични сметки. А по химия ще ви забърка в малки проверки. Имам ли пищови, мога яко да преписвам, обаче като ме хванат, яко се записвам. Търговска гимназия, тук е така. Пускате сам с вратовръзка на врата. Слагай бързо униформата и дай някои работи да ти обяснят. Търговска гимназия, тук е така. Пускате сам с вратовръзка на врата. Слагай бързо униформата и дай някои работи да ти обясня. България остава в финансовата криза, но аз отдаскало навлизам с бялата мириза. Вземи се махнеш, то American Express и вземи моята виза. Още ли переш пандис, ще влезеш в пандиза. И с всички тези икономически науки ще предотвратим финансовите злополуки. Бъдещи с много пари, яки коли и яки жени. Търговска гимназия,